Здравейте! Ако и вие искате такива вкусни еклери, може да ги пробвате с моята рецепта. За целта са ни нужни мляко, вода, сол, захар, масло, брашно и 5 броя яйца. Нашето парено тесто става изключително бързо. Като виждате, аз започвам да сгрявам маслото до кипване с водата и прясното мляко. Солта и захарта също ги добавям. Започвам да бъркам, след като съм добавила моето брашно, което е 1 чайна чаша, докато моето тесто не започне лесно да се отлепва от стените на тенджерата. След това аз прехвърлих тестото в една купа, за да изсива, и с дървена лъжица след това започвам да бъркам, като добавям яйцата, които са 5 броя, едно по едно. Аз използвах и миксер за моето тесто, за да стане сместа ми много по-кремообразна и да ми е много по-лесно. След това аз използвах и шприц, но може и с лъжичка да направите вашите еклери, като моите форми бяха доста различни като големина. Аз пекох моите еклери на 200 градуса в предварително загрята фурна за около 25 минути, като не използвах и вентилатор. Ето така изглеждат и моите еклери преди да ги вкарам във фурничката. Може да намажете и с едно яйце вашите еклери. Аз на едната ми тава не ги намазах, пропуснах, но това не е нищо важно. Започваме и с направата на нашия крем, след като изпечем нашите еклери. Трябва ни прясно мляко с захар, които сгряваме на котлона до разтапянето на захарта. Отделно си добавих 2 жълтъка с 2 лъжички брашно, ванилия използвах и около 50 мл от моето мляко, което беше общо 500 мл. Разбърках много добре, като след сгряване и завиране общо взето на млякото, добавих жълтъците към млякото и захарта на котлона. Започваме да бъркаме и намаляме съответно котлона. Виждате, сместа ми доста се сгъсти. След като крема ни е охладен, еклерите са ни охладени, започваме да ги пълним с шприц. Ето така аз разтопих и малко шоколад, като украсих моите еклери. И това е моят завършен вариант. Еклерите стават изключително вкусни и бързо. Бон апетит!